Жалко, някой от вас току-що пропиля шанса да поправи грешката си. Какво става тук? Всичко чето сте не вземат къщата. Ние сме с малко дете, не можете да ни изхвалите просто така от утре на улицата. Можете да подадете оплакване или да съдите банката. Но аз в момента нищо не мога да направя за вас. Не, парите ми трябва до утре. Извинете, имате ли да ми дадете 2 лева? Не, съжалявам. Сама, жена, с толкова пари искате ли да ви закарам до някъде? Не, аз съм с колан, благодаря. Не, вие сте с колан. Госпожо, затваряй. Госпожо, имате парите. Една жена иска да подаде жалба. За изнудване и заплаха. Полицията направи пълен анализ на банкнотата, с нея отпечатъци и крадецът е разкрит. Аз знам кой е. Слушай, Путко, да не почнеш да ми хитрува се. Урока не е приключила, ако обичате.